Господин президент на Република България и върховен главнокомандващ въоръжените сили, почетния караул, знамената светини, представителните и бойните знамена за участие в тържествения водосвет по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия, са построени. Началник на караула капитан Митрев. Добро утро с директния ефир на Българската национална телевизия. Честит празник, Ден на храбростта и празник на българската армия. Току-що почетния караул посрещна президента и върховен главнокомандващ въоръжените сили Росен Плевнелиев. Началникът на почетния караул му рапортува за готовността за участие в днешния тържествен ритуал водосвет на бойните знамена, а след малко и ще бъдат положени венци пред паметника на незнайния войн в деня на храбростта и празник на армията ни. За участие в този традиционен ритуал са готови всички официални лица, които видяхте пред паметника на незнайния войн. Много граждани, гости, тук присъстват и ветерани. Духовенството ще изрече молитвата за успех на народа. Зе! Караул! Мирно! Шапки! Ду! Свободно! А в ефира на Българската национална телевизия и за военния телевизионен канал ще коментираме заедно с директора на Националния военно-исторически музей, доцент доктор Соня Пенкова. Здравейте и честит празник, Соня. Здравейте, честит празник на всички български военнослужащи в България и извън нейните граници. Честит имен ден на всички именници. Честит празник на всички в България. Ще имаме удоволствието заедно да проследим тържествения водосвет. Предлагам в началото да изслушаме поне част от молитвата. Както отбелязваме почти всяка година, доктор Пенкова, българската армия може да се възприема като, може би, идеален образ, който въплъщава духа и заветите на Аспаруховите войни, на хайдути и четници, на участниците в българската легия, априлските въстания, опълченците и хилядите знайни и незнайни герои дали живота си по бойните полета. Тъй, че Гергьовден носи много силна и въздействаща символика. Според вас, как се разчита тази символика в посланията на духовенството, в тази молитва, изобщо в самия ритуал на водосвета?
Ритуал на водосвета е много стар и е свързан с налагането на християнството в България и онова, което символизира в голяма степен, казахте и вие преди малко, той символизира онова единство между държавно ръководство, между духовно ръководство в лицето на църквата и между армията като гарант за суверенитета и независимостта на една държава. Това е една много стара традиция, която навлиза в българските земи от Византия. Водосветите на християнската църква са основно два вида. Големият богоявленски водосвет и малките водосвети, какъвто е този, който наблюдаваме днес. Това, което прави различен Гергьовския водосвет е, че той е единствено и само за армията. Той води до очищение, води до даване на сили, така както водата очиства, отмива неприятностите и предпазва от тях, според християнската традиция. Така този ритуал носи всичко това за българската армия. Един ритуал, който е съществувал в българската армия още от времето на Второто българско царство, затова има и свидетелства, има интересни разкази, които са тези водосвети са правени в старата българска столица Търново, с много литийни шествия, по-пишни са били богоявленските. В новата българска история те започват още веднага след освобождението, като в годините след това те се свързват и с празникът на българската армия. Докато слушаме, интересно да отбележиме, че този празник не винаги е бил на 6 май. Първоначално празник на българската армия, веднага след Сръбско-българската война, става 27 ноември, денят на кръвопролитните и победоносни боеве при Сливница. Този ден се налага в 10 години след войната като празник на българската армия, като първоначално е празник единствено и само на частите, участвали в сливнишките боеве. Разбира се, неговата история е много тъжна, защото завършва с подписването на Нойския диктат на 27 ноември, умишлено подписан точно на датата, която е празник на победоносната българска армия. В следващите години празникът на армията започва така бавно да отпадат неговите тържествени отбелязвания, като започва все по-често да се налага и през 20-те години това се случва окончателно, празникът на кавалерите на Ордена за храброст, който датира още от 1880 година. И след средата на 20-те години, 6 май, в която по Твое благоволение се родиха и израснаха, да бъдат в състояние да изслужат вярно и предано. Направи ги честни и достойни бранители на нейните граници, на правдата, реда, спокойствието, честта и достоинството й. Вдъхни им, Господи, на силите мъжество, доблест и благоразумие, за да изпълнят достойно своя дълг на обич към родните братя. Пази ги от всяко недостойно или безчестно дело, или сатанинско внушение, чрез които биха паднали под временно или вечно осъждане. Възвиси ги, Владико Всемогъщ, във вяра и добродетел, та по примера на Твоите светци, които избра из средата на войници, да Ти служат неотстъпно, да бъдат предани на Тебе, началника на небесните воинства, и така да изпълнят най-добре Твоята заповед за обич към ближните. Пази вярата и сърцето им, окриляй с благородни желания и намерения съвестите им, закриляй здравето им, всякога им бъди помощник и покровител за спасение. Амин. Амин. Слава Тебе, Христе Божие, упование наше, слава Тебе! Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Святейший Владыко благослови.
Воскреси из мертвих Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистия и пренепорочния светия Своя Матере, святих славных и всехвалных апостол, святих славных и доброповедных мучеников, преподобных и богоносных отец наших, святаго великомученика Георгия Победоносца, и всех Божий память совершаем, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбен. Аминь. Уважаеми господин президент и върховен главнокомандващ въоръжените сили на Република България, уважаеми господин председател на Народното събрание, уважаеми господин министър-председател, уважаеми господин министър на отбраната, скъпи воини, генерали, офицери и войници, защитници на милото ни Отечество, уважаеми представители на българската държавност, възлюбени в Господа братя и сестри. В тържеството на днешния ден църквата изправя пред нас подвига на древния светец и мъченик, който устоя на изпитанията на времето и показа любовта си към Бога. Младежа отдал своя живот, за да възтържествува истината. Небесния воин Христов, свети Георги Победоносец. Празник на радост и вяра е този ден. Празник на храброст и мъжество. Нашият народ винаги е търсил молитвената защита на Победоносеца, изграждайки в родината ни множество храмове, посветени на прехвалния великомъченик. Българският воин се е вдъхновявал от подвига на свети Георги, въздигайки гореща молитва към него в трудните мигове на битките за отстояване на родната земя и защитата на българската чест. Затова нашата армия избра този ден за свой празник. Тази армия, която подобно на победоносеца Георги, победоносно премина през историята на родината ни, за да я има днес България, за да сме честити ние, съвременните българи. Тази армия, която се увенча с множеството победи, защитила народа си в трудните времена на набези и войни и запазила пламъка на родолюбието, доказала във времето своята храброст и доблест. Армия, която и днес бди в сложните противоречиви събития на съвремието ни, като верен страж на мира и спокойствието. Гергьовден е животворното време на пролетта, в което църквата отново отправя своя съборна молитва към Спасителя Бога, чрез светия великомъченик Георги Победоносец, за да обогатим с благословението на Господа както бойните ни знамена, така и мира и благоденствието на целия ни народ. Честит празник! Благоденствено е и мирно е житие, здравие же и спасение и во всем благое поспешение подаш, Господи, святейшему Отцу нашему Неофиту, Патриарху Българскому и Митрополиту Софийскому, со священним Его клиром и богохранимою Его паствиею, и сохрани их на многая лета. Благочестивому и православному българскому народу, правителствующему син Христо и Христо днешния празник от тези, които изрече преди малко Негово Светейшество патриарх Неофит. Има още интересни и бих казал и любопитни факти, които могат да бъдат споделени за историята и традицията на Гергьовден.
Така е, тази традиция е много стара и Българската православна църква и Българската армия винаги са били рамо до рамо. Това важи и за годините на войни, в които един забравен институт на полковите свещеници някога осъществявал тази връзка между църквата и между армията. Всяка час е имал свой свещеник. Тези молебени и водосвети са извършвани традиционно и преди битките, и след тях, с същите тези пожелания, които чухме тук от Негово Светейшество. Уникалността на 6 май е именно в свързването на празника на армията с празника на храбростта. И наистина след войните за национално освобождение и обединение, българската армия доказала в тях своята безпримерна храброст, своята доблест, своя героизъм по бойните полета на българските земи в Тракия, Мизия, Македония, в Добруджа. Наистина си извоюва правото да бъде храбра и да празнува този празник във всичките години след това. 93-та година е възстановен празника на българската армия на тази дата и до днес той се празнува. А как се е празнувал празника в предишните години? Всеки, който днес посети Националния военно-исторически музей, ще може да види в фотоизложбата, която е направена специално за празника. Музеят работи с отворени врати, както и нашите филиали във Варна и Пловдив. Така че това действително е една възможност за всички, които се интересуват от военната ни история и изобщо, не само от реликвии, документи и други ценности, свързани с днешния празник. Да се запознаят с това как българите са празнували Гергьовден през годините. В отворената експозиция могат да видят оригиналите на знамената, чието копия ще видят и виждат в момента тук, дори в момента на картина. Това са бойните знамена, реликвии, които всяка година по традиция участват в този парад, заедно с настоящите бойни знамена на частите на българската армия и с представителните й знамена. Тези знамена, които виждаме в последните години, са само копия с цел съхраняване на оригиналите, но това са копия, които са правени, една част от тях в работилниците, в които са правени оригиналните знамена от времето на цар Борис, раздадени в периода 37-40 година, а пък другите са правени от известни български художници и реставратори, които днес се съхраняват по същия начин, за да могат да бъдат ползвани при всички тези ритуали. В момента виждаме патриарха, който с осветената вода за здраве, благоденствие и успехи поръсва висшето държавно ръководство. А след малко ще поръси и знамената. По този начин те ще бъдат и знамената, те ще бъдат пречистени. И готови за нови достойни дела, както е било и в миналото. Всъщност това е акт на благословие. Това е акт на благословие. Когато папа Николай I пише своите прословути писма, той дава мнение, че конската опашка като езически символ трябва да бъде сменена с кръста. И в годините след това кръста наистина се налага като символ, като знаме. Кръста като знамение, оттам е и едно от вижданията за името на знамето. Наистина в днешните български бойни знамена, както и в историческите бойни знамена, кръста присъства много сериозно. Това е кръста на военният орден за храброст, разположен централно на българските знамена. Тази традиция присъства и във всички съвременни сегашни български бойни знамена, водейки началото си от онези далечни години на 9 век.
Аз искам да добавя, че днес в празничните събития участват за първи път знамена на военно-патриотични и родолюбиви организации. Това са знамето на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва, на Съюза на възпитаниците на Негово Величество училища, както и знамената на Съюза на ветераните, на Съюза на военно-инвалидите и военно-пострадалите и знамето на Асоциацията на сухопътните войски на България. На площада са знамената реликви на Стиляна Параскевова, послужило за първообраз на българският национален трикольор, щандарта на първи конен полк и няколко пехотни знамена на 13-ти пехотен рилски полк, на 15-ти пехотен ломски, на 23-ти пехотен шипченски, на 24-ти черноморски, на 25-ти драгомански и на 30-ти шейновски полк. Знамена водили българските войни в славните боеве от Сливница до Одрин, Люле, Бургас, Чаталджа, Червената стена, Дойран, Добро поле, Тутракан, Добрич. Извели ги в няколко войни в рамките на малко повече от половин век в защита на българската свобода, свободата на българите и независимостта на България. Как според вас трябва да се поддържа постоянен интерес към тази традиция и към военната ни история? Това са все добродетели и ценности, които се утвърждават в лицето на българската армия. Разбира се, музеят, на който вие сте ръководител, ще продължи своята дейност и подпомагане в тази посока. Това е несъмнено. Една правилна крачка е въвеждането и на военно обучение, на първоначална теоретична военна подготовка в училищата. Смятате ли? Безспорно е така. Една правилна крачка, защото добродетелите на българската армия, това са изкристализиралите добродетели на българския народ. Възпитанието в уважение към паметта на предците ни, уважение към ценностите е основа за всяко добро възпитание. И Военния музей традиционно прави това с всички свои образователни дейности, със своите образователни програми, с детския образователен музей, а сега активно се включваме и в военно-патриотичното възпитание, с активна работа с структурите на Министерство на отбраната, имащи ангажимент към това, и с българските училища. Това, разбира се, не може да бъде и само единствено ангажимент на Военното министерство и на неговите структури. И колегите от голяма част от българските музеи също активно се включват в тези инициативи, тъй като по места те съхраняват и популяризират славната история на българската армия. И след като споменавате и необходимостта от обществена подкрепа за развитие на военно-патриотичното възпитание в тази посока, аз се сещам за някои традиции, които са били спазвани в годините след освобождението, когато в столицата се е извършвал преглед на войсковите части. Те са преминавали в церемониален марш
а в челните редици винаги са били кавалерите на ордена за храброст, следвани от представителни армейски подразделения. Марширували са блокове на ученици, студенти, патриотични организации. Изобщо е било въпрос на доблест и национална чест да се демонстрира съпричастност и подкрепа за българската войска, традиции, от които има какво да се почерпи, за да се окуражават младите хора в Да, за да Здраво! се окуражават и напътстват младите хора. Мирно! За загиналите герои! За по! Чест! След минутите на почит и поклон пред памета на героите, памета на загиналите български войни, ще ви очакваме отново след около половин час в ефира на Българската национална телевизия, за да наблюдаваме заедно парада на Гевгьовден, посветен на празника на българската армия.
Знамената, които също ще участват, вече са благословени с тържествения водосвет, който коментирахме заедно с директора на Националния военно-исторически музей, доцент доктор Соня Пенкова. Благодаря ви, пожелаваме ви приятен ден и до скоро.